Самотата и социалната изолация са пандемията на 21 век. Както съм ви споделял преди, аз много обичам да общувам с вас, да получавам съобщенията, коментарите ви и често ги преглеждам и колкото се може по-често и по-скоро отговарям. Нерядко има съобщения, които ми споделят, че клипчетата ми внасят голям уют и спокойствие в вашия живот и ми споделяте за ваши препятствия и проблеми, които вероятно са били даже сходни на мои преди. И често ме питате за някакъв съвет или какво ми помага на мен, какво би помогнал във вашия случай. И се замислих какъв съвет е добър за човек, който има големи трудности в живота си в момента. И в главата ми си казах, леле, той е толкова обширна тема, толкова неща могат да се кажат. Какъв е най-добрият съвет? Дали е за перцепцията, начина по който ние приемаме света около нас, за силата на мисълта, философия на живота, стоицизъм, дисциплина, подредба на деня, ментално изчистване, разходки из природата, всякакъв тип неща могат да се кажат тук. Но, ако трябва да редуцирам нещата до едно единствено нещо и да наблегна на неговата важност прямо вашето качество на живот, то бих се уповал на социална устойка. Социалната устойка е вашата социална мрежа. Познати, приятели, най-добри приятели и короната семейство. Това, което може да направите, когато имате проблеми, е нещо много простичко. Просто споделяте, не наляво и надясно с уло и пуло, споделяте с вашата лична социална устойка. Доказаните хора до вас. Изговорен проблем е половин проблем. Кажеш ли го на глас, той вече смъква от тежестта си мигновенно. Ние често не се възползваме наистина от нашата социална устойка, именно защото не искаме да обременяваме нашите близки. Понеже сме свикнали, че често, когато споделяме на тях, помощта ответно може да дойде в предложени материални средства или различни действия. Но това не е задължително да бъде така. Понякога трябва само да изговориш нещата, за да помогнеш на себе си. Това е помощта. Наличието на слушател. Нищо повече. Не подадена ръка, не правилното нещо, което да каже човекът, не пари, не някакви предприети действия. Просто някой да седне до теб. Понякога това е всичко, което отнема на един човек да се почувства по-добре в края на деня. Така че ако имате проблеми и имате компания, споделяйте, говорете за вашите проблеми. Ако имате проблеми, но нямате компания, това е перфектната възможност да размислите над живота и да се опитате да съградите вашата лична социална устойка. Това е един много добър изучаван маркер за качеството на живот. Мое лично наблюдение е, че ние като нация, българите, сме облагодетелствани спрямо социалната си устойка, защото традиционно имаме изградена много здрава такава, докато отново по мое мнение и